Господи. Това вече ме плаши от един месец. Но защо ти има вятъра? Защо има вятъра, оце? Искам да спра вятъра. Има мишка. Не знам. Гардероба ми отворя. Това е на майка ми. Що отворя? Какво да направя? Да. Лабубото ми е самичко. Но ще му купим другач. Да. Що не дей? Имам идея. Малко ще направим. Тук. Готово. Ох. Стилята чили. Ох, какъв ми. Че не мога. Имам идея, че от пърта на глави ще стане. Не, няма да стане. Мога да направя. Не знам. Май след сега колко... Къде ми телефон? Не знам къде е. Не мога без телефон. Копано. Май това ми е телефона. Не, това е на... Не, просто така ще... Оф. Имам идея. Така, какво има майка ми? Опа!